кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Остава висок броят на новорегистрираните случаи на заразени с коронавирус лица в Благоевградска област. За 9 февруари общият брой на регистрираните е 225 лица. В община Петрич потвърдените случаи са 34, като само 20 от тях са в града. Останалите 14 положителни проби са потвърдени в населените места, като най-много са в селата Рупите, Първомай, Скрът и Габрене. В община Сандански са регистрирани по-голям брой случаи, общо 51, като в града положителните проби са само 29, а с по две положителни проби са селата Катунци, Дамяница, Плоски и Поленица. В 5 села от община Сандански има само по един ново заразен. 1242 е заразната заболеваемост на 100 000 души за 14 дни. Относно броят на заетите легла в болниците на областта, 283 са заетите легла за неосложнени случаи, а 11 са пациентите на интензивно лечение. Свободни неинтензивни легла има общо 120 броя, а интензивните свободни легла са 14 броя. Карантинираните в областта към днешна дата са 2215 души, като според справката на РЗИ и броят им намалява. Броят на вакцинираните лица надхвърля 147 000 души, а от тях с напълно завършен вакцинационен курс са 71 392 лица. За вчерашния ден на територията на областта са поставени 214 ваксини. Забелязва се увеличение и на броят на хората с поставени бустерни дози – 20 862 души. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.